Здравейте от мен, Ванко Джи, създателят на YouTube канала ProCryptoG и бранда. В това видео ще ви покажа как да автоматизирате съдържание с AI, изкуствен интелект, без нужда от специални умения, без сложни програми. Spaces е колаборативно платно, което обединява най-добрите AI инструменти в едно работно пространство на платформата FreePix. Автоматизира създаването на визуални елементи, видеа и текст за вашите нужди. Ето и как става в няколко прости стъпки, но преди това не забравяйте да си влезнете с акаунта на платформата или да се сабскрайбнете за моя YouTube канал, за да научавате и да печелите от подобни такива безплатни и качествени а, YouTube обучителни видеа. Знаете про CryptoG, вашият криптоспециалист и професионалист в индустрията. Аз ще вляза в своя акаунт с Google профила си. Време е за демонстрацията. Отворете AI пакета. Виждате, тук имате Personal, Home, Stock, Community, Image Generator, Video Generator, Assistant, ето го Space, All Tools, може да си ги добавите с пинчета. Аз влизам ето тук в Space, Template и търсиме нашия темплейт, който ще служи за създаването на идентичност на марката. Ето го тук най-отдолу Created Brand Identity. Така, лоудинг, зареждане. Тук отдолу може да зумнете. Автоматизираният процес на шаблона ще използва въведените данни, за да генерира лого и три различни визуални елемента. Ето и примерен промпт с описание, тема или индустрия и името на бранда. Виждате, тук е моят бранд ProCryptoGene, който ще използвам за целите на това обучително видео с този примерен промпт от генерираната снимка, която също ми е създадена от изкуствения интелект Gemini на Google, който използвам все повече и дори повече ми харесва от ChatGPT. Тук влизаме и натискаме бутона Use Template, зареждам. Виждате, няма нищо сложно, затова не се изискват и специални умения и без сложни програми. Виждате, за нуждите на вас или някой бизнес. Скипвам. Естествено, тук мога да си зумна. Тук идвам да селектирам текста.
Така, да поставя, знаете, от примерния промпт в снимката всички неща. След като сме попълнили всичко, може да шернеме тук и да споделиме. Ако нещо сме объркали с тази стрелка, може би да върнем назад. Undo. Виждате, няма нищо сложно. Тествате, опитвате различни неща. Ето тук, от този бутон даваме, виждате, 360 кредита, Run from here. И създаваме нашият лого и три различни визуални елемента. А ако не ни даде, значи нямаме достатъчно кредити или пък трябва да преминем на платеният план. Виждате това, което ми направи впечатление, че можем да движиме самите възли и да ги слагаме където си поискаме. И сега няколко полезни съвета. Ползвайте шаблони за улеснение. Може да ги променяте според вашите нужди. Генерирайте настъпки, за да сте сигурни, че всичко работи добре. Чрез функция Share сподели на екип, за да могат да преглеждат, редактират и оставят обратни връзки. Ето тук от споделяне, знаете, където ви казах, за да ви дават обратна връзка и коментар по проекта. Видяхте в няколко стъпки как може да си направите автоматизирана система за създаване на съдържание. Аз ви пожелавам приятно създаване. Естествено, ако не ви даде да работите в безплатна версия, просто си апгрейднете по ваше смотрение и изберете вашият план, който ще ви е най-подходящ за вашите нужди. Тук има, виждаме, $5 на месец, 10, така че всеки може да си го позволи, за да прецени колко кредита и какви неща му трябват, за да са му достатъчни на месец, за да си върши своите неща или на своя бизнес. Благодаря за вниманието. И ако това видео ви е харесало, споделяйте, коментирайте и се абонирайте за канал, ако все още не сте го направили. Така ще подкрепите мен, за да създавам и да правя още по-добри видеа. Благодаря отново.